денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Тази вечер в София и в още 9 български града има протести срещу приятата от Министерския съвет по време на празниците промяна в плана за управление на Националния парк Пирин. Според природозащитниците и юристите, промените дават възможност за строителство в 48% от територията на планината, за да бъдат обслужени не интересите на скиорите и на туристите, дори не и на местното население, а на строителните инвеститори, които сега губят милиони от непродадени апартаменти и хотели. Протестиращите в София и в другите градове искат отмяна на решението и оставката на екоминистъра Димов, който, впрочем, както и Бойко Борисов, продължава да твърди, че нито керамида, нито колиба нямало да бъдат построени без оценка за въздействие върху природата. Впрочем, не стана ясно, че община Банско вече е поискала разрешение за строителство на сгради на нови 2000 декара. А по нова телевизия беше осветена и личната хотелска заинтересованост на един от най-красливите защитници на промяната в Пирин. По темата след секунди ще говоря пряко от Лондон с Юлиан Попов, бившия министър на екологията. Да добавя и това, че Да България и ДСБ подкрепиха протестите, защото решението на правителството, казва, те отваря вратички за мутренско застрояване, юридически хаос и нови нарушения на концесията за скизоната Банско от офшорка с неясен собственик. Но двете партии, петте партии всъщност се обявяват за втори лифт. От важните бизнес теми отбелязвам, че петрола Брент продължава да поскъпва. Тази сутрин достигна 68 долара за барел, след това спадна леко. Явно протестите в Иран влияят, но има и други фундаментални икономически причини, свързани с ръста на световната икономика, както обясни в Денем 13 енергийния експерт Васко Начев. Той предупреди, че ако горивата в Европа са предпазени от шок заради поскъпването на еврото, то от 1 април България трябва да бъде очаквано поскъпване на природния газ, защото неговата на природния газ цена е обвързана, знаете, с петрола. На този фон големият въпрос е кого обслужват протестите в генерал Тошево, спомнете си, срещу добива изобщо на български природен газ, както и мълчаливия отказ на българското правителство да бъде получен черноморския шелф за газ хидрати. По енергийната тема ще включа пряко от Виена Емил Ценов, с когото ще говорим за това какъв е отзвукът в Австрия от онези, спомнете ли си, в навечерието на празниците, фараонски глоби, които бяха наложени на ИВМ. С Ценов ще говорим и какво пише немскоязичната преса за българския проблем корупцията. Ако стане време, ще говорим за австрийските националисти, които са в правителството на канцлера Курц. В България нараства напрежението от това, че бизнесът не е доволен от цените на електроенергията на свободния пазар, за която се твърди, че в нея има силен спекулативен елемент, но за това ще говорим идната седмица. И на фона на тези сериозни проблеми, знаете, след като вчера правителството предложи на парламента да ратифицира Истанбулската конференция за предотвратяване на насилие над жени, към възраженията на националистите се присъединиха БСП, тяхната лидерка Корнелия Нинова и СДС. Така въпросът изцяло се измести в скандалната популистка плоскост и достигна върхове на истерия, срамна за българското общество. Дори да оставим на страна факта, че конвенцията е ратифицирана, забележете, от Сърбия, Албания, Босна и Херцеговина, Черна гора. Дори да оставим на страна този проблем, въпросът е в това, че популистите сърфират върху най-низките страсти на хората и в крайна сметка защитават насилието и лицемерието в сексуалните отношения. До там, че заместник министър-председателя Валери Симеонов, който, ако си спомнете, дърпаше публично възрастна жена на българо-турската граница, сега обяви, че с още 7 министри гласували така, защото били, цитирам, за нормални сексуални отношения. И така, министрите са Нено Димов и Емил Караниколов от квотата на националистите, а за нормални сексуални отношения са гласували Владислав Горанов, Ивайло Московски, Красимир Вълчев и Кирил Ананиев. Чест прави на този фон на вице-президентката Илияна Йотова, която се обяви за ратификация на Конвенцията за защита на жените. Конвенция, върху която тя е работила още като евродепутатка. По темата ще ви цитирам по-късно мненията във Фейсбук на юриста Емил Георгиев и на публицистката Мария Спирова. Има ли в тази тема, освен популизъм, госпожо Монева, сексуално лицемерие и, както аз казвам, тежки комплекси? Само мога да предполагам, че има сериозни личностни комплекси, които се опитват да докоснат
някакви архетипни национални комплекси. И това ли оправдава всичко и това? И страхове, и фантазии около това, нали, какво би станало. И не знам дали го оправдава, според мен не. Моя гостенка е психотерапевтката Яна Монева. Ще говорим много интересни въпроси по вдига тази популистка вълна, която се надигна. От важните теми, които ще следя в развитие, са тежките обвинения срещу Тръмп, които отправи бившия му най-близък съветник Стив Банън. Той говори за предателство при контактите с Русия по време на предизборната кампания. Загубил е разума си, отговори американският президент. Тези разкрития обаче не пречат на възхода на американската икономика и на продължаващите рекорди на борсата. Там обаче времената са тежки за Intel, защото фирмата призна, че чиповете, произведени в последните 10 години, са с проблем в сигурността. Проблем, който може да доведе до кражба на пароли и на всякаква конфиденциална информация, а през уикенда е възможно забавяне на скоростта на компютрите и на сървърите с от 5 до 30% по темата утре по обед. Както всеки четвъртък е време за традиционната рубрика Книгите, която подготвям с книжарници Хеликон и представяме с Людмила Еленкова. Следим, разбира се, промяната в трите вида класации на читателски интерес. Днес говорим за кампанията на Хеликон, с която започва 2018-та. Под коя литературна звезда си роден? Ще разберете какво представлява тази кампания малко по-късно. Сега две думи за времето. Време е Диел Спорт. Утре облачността ще бъде разкъсана, ще духа слаб в източните райони до умерен на югозападен вятър, затова ще се повишат температурите. Минималните тази нощ ще бъдат между минус 2 и 3 градуса, максималните утре 7-12 градуса. В планините облачността ще бъде разкъсана и дори ще бъде до слънчево. Максималната температура на 1200 метра височина около 7 градуса, на 2000 метра забележете само 2 градуса. Време е Диел Спорт. Разбира се, говорим и ви показваме онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта Air Sofia Info. Вижте сега как изглежда положението в този момент. Няколко, общо взето, заради вятъра положението е добро. Няколко мнения по темата защо въздухът е мръсен. Любен Цонков казва: София е много мръсен град, никой не мие улиците, освен преди избори. Така наречените зелени площи са кални паркинги, от които колите изнасят кал по улиците. Има стотици строежи, от които камионите правят също. А Тихомир Безлов пита: не знам кое не е ясно. Хората си палят печките, бедните, каминките, богатите. Пробвайте да ги спрете.